След това, виночерпецът и хлебарят на египетския цар се провиниха пред господаря си египетския цар. Та фараон, като се разгневи на двамата си придворни, началника на виночерпците и началника на хлебарите, тура ги под стража в дома на началника на телохранителите, в крепостната тъмница, в мястото, където Йосиф бе затворен. А началникът на телохранителите постави при тях Йосифа, и той им слугуваше, и те останаха известно време в тъмницата. И виночерпецът и хлебарят на египетския цар, които бяха затворени в крепостната тъмница, сънуваха и двамата сън. Всеки видя в съня си в същата нощ. Всеки, според както щеше да се тълкува съновидението му. И Йосиф, като влезе при тях на утринта, и видя, че бяха смутени, попита фараоновите придворни, които бяха заедно с него в тъмницата, в дома на неговия господар, казвайки: «Защо изглеждате сте скръбни днес?» А те му казваха: «Видяхме сън, а няма кой да го изтълкува». И Йосиф им рече: «Тълкуванията не са ли от Бога? Разкажете ми го, моля». Тогава началникът на виночерпците разказа своя сън на Йосифа, като му рече: «В съна ми, ето, лоза пред мене. И на лозата имаше три пръчки. И виждаше се, като че напъпваше и цветовете и цъфтяха, и гроздовете на лозата озряха. А фараоновата чаша беше в ръката ми. И взех гроздето, и стисках го във фараоновата чаша, и подадах чашата на фараоновата ръка». И Йосиф му рече: «Ето значението му. Трите пръчки са 3 дни. След 3 дена фараона ще издигне главата ти и ще те възстанови на службата ти, и ще поднесеш чашата на фараоновата ръка, както преди, когато ти му беше виночерпец. Но спомни си за мене, когато те постигне благополучието. Смили се, моля, за мене, да продумай на фараона за мене и избави ме от този дом. Понеже наистина бях откраднат от еврейската земя, а пък тук не съм сторил нищо, за да ме хвърлят в тая яма». Като видя началникът на хлебарите, че той тълкува добре, рече на Йосифа: «И аз сънувах, и ето, 3 кошници с бял хляб бяха на главата ми. В най-горната кошница имаше от всякакви ястия за фараона, и птиците ги ядяха от кошницата на главата ми». А Йосиф в отговор каза: «Ето значението му. 3 кошници са 3 дни. След 3 дни фараонът ще ти отнеме главата, като те обеси на дърво, а птиците ще изкълват местата ти от тебе. След 3 дни на рождения си ден фараонът ще направи угощение на всичките си слуги и издигна главата на началника на виночерпците и главата на началника на хлебарите между слугите си. Началника на виночерпците възстанови на служба, и той подаваше чашата във фараоновата ръка. А началника на хлебарите обеси, според както Йосиф му бе изтълкувал сънищата им. А началникът на виночерпците не си спомни за Йосифа, но го забрави».